Здравейте хора, аз съм Фазето и това е втори епизод на Mobile Legends. Първия не беше много с интро и с всичко, но сега. Не мога да сме перфектни. Яко. Добре, избирам си това. Този път ще гледам да го направя малко по-така... не фалшиво. Няма абсурд толкова. Ще се опитам. Така да. Кажете здрасти на Ники. Ники, кажи здрасти. Здрасти. Правя му рекламка на чанала. Не. Ще видим в описанието. Ага. Може би. Да. Това път ще гледам да го запазя 15 минути клипа, защото последния път не беше 15 минути, беше 16 и трябваше да го изрязвам и се получи много замазано и затова сега... да, като цяло да. Да. Life is fuck. Айде бе. Съм с любимия си герой. А ти пак си тая. Еодора. Теодора. Не. Значи, къде ти имаме? Пак вясно, нали? Добре. Добре, знам. Да си пускам бързината, не искаш ли? Ей! Чакай малко. Къде си тръгнал? Ти си... Как? Ти си какичка. Ти стои тук. Да. Ето тук за примамка. О, тук бе. Няма да ви избягаш. О, тук. Да. А тя се скрие там, бат. Да, защо тая бяга така, бе? Майка си мръса. Аз като цъкам копчето и аз удрям не пететата, не удрям това. Чакай, ела тук, бе. Ела, бе, жал. Чакай, не, мамка му, фак! Добре, предавам се. Това супер много ме израза. Муква, бе. 20 спид, аре сега да те видим. Ти къде си? Чакам те. Спална ли се? Или тебе не са те убивали? Не съм убили, аз побивам да го стане на една... Не, една пикня. Не. Чакай. Да се качи при тия горе ги видим какво правят или... Ще и майката. Къде си? Задъра. Казах, че няма псувам, може би. Не съм казал, не съм обещавал, че няма псувам. Да. Къде? Смисъл. Нищото стъмна, смисъл. Да. Да, човек аз не виждам, че стреля. Да. Хештаг да стъннеш въздуха. Некой, който да дръпна оттам, има ли? Чакай, ще съм тук бавен. Да, защото да влизам като то умря първо единство от НПЦ-вете. Аре, ела тук. Так, какво се крие там горе? Ти стои там, дете си. Задъра. Пепце. То път ще го убия, няма какво да стане. Аре, лак, умирай. А та няма да биеш, бе. Чакай, че аз бъгнах нещо и нищо не виждам какво правя. Добре съм. Няма мана. Поправих се. Така да е. Сега бе. Таковам си хелта. Тази сега ще се скриеш, нали? Педераска. Ела тука ти казах. Ела тука, бе. Гледай я мазната. Направо ми е тъпо. Аз трябва да се портна до това, да спална, защото ми свършва хелта. Това живот ли му викаш, бе? Това живот ли е, бе? Колко станаха 4 минути, бе? Живот ли е война? Какво война, бе? Чакай малко. В центъра пак става някакъв шит. Майната ми ти е много. Ти пак си там. Какво правиш там? Те ли убиха? Как оставаш по толкова време жив, не ми е ясно само. Ела тук да те извадя оттам, бе! Мамичката му фак. Тук да те извадя оттам, бе. Ага. Трябваше да си активирам скила, защото цъкнах това скапано копче, мамка му. Добре, къде е? Това че скил ти е най-якия, да е. Скил ми е много мощно, защото ме прави супер рейджената батка. Аре бе, излизи оттам,
Излези от тази скапана дупка, където си влязла. Какво направих? Използвах си скил без такова мамка му. Фак. Тука бе. Как так? Много ме дразни как стои таунтва просто това като такова. А, сега я изваждам от там. Умри бе! Yes, бе, сега ще умра, фак. Добре, поне убих. Сега си оправям това. Так да ми ще взема. Доста маничък. Аз такова малко атак, те ми ще си взех от апгрейдите. 5 минути, още 10 минути имаме записване. Тоест аз имам още 10 минути. Така, къде си? Те те убиха, нали? Не. Ти не си още. Бе, как оставаш толкова време жив, бе? Ти къде си? Ти си горе, аз не ти си пак десно. Кога? Добре, ама как оставаш по толкова време жив? Криеш се, майка ти пръсна. Request backup. Чекай, какво? То, кога го изпуснах аз? Ела тука. Ей! Мерси за асиста. Аре, ела тука излезни от... Аре, де фамия! Как де хвана? Я дръпна, бе! Защото тя вече се беше прибрала вътре. Браво, бе, защото удари, бе! Защото така, защото е грозна путка. Ела тука, бе! Нещастна малка. Малко е такова хил, че си взема. Пък какво стане? Ела тука! Yes, бе! Майна ти... Добре, че ти я такова дръпнах иначе. Какво беше това? Чакай, че умирам. Как така не ти пука, бе? Това ще вижте. Ей, не мога, аз го изхъбих за да убия снайперката. Ей, сега ще заради се 6 секунди. Вече на мен ми трябва хил, защото съм на... Виж на колко съм, на плюнка съм. Като го биеш миньони ти се въздига... Така ли, чакай да го убия тогава. Ей. Какво става тука? Аре, минайте пред мен, миньони. Чакай, не влизи вътре. Фак, оцели ме кулата. Аре, бе, Ето аз умирам. Чай да се хилтна. човек, аз съм супер малко. Ти си на супер малко, виж ме мене, бе. Ти инсурт ли си или какво? Тя е супер малко. И аз какво? Какво? Тя е на супер малко, ама аз като не съм. Ела тука, бе. Са миналите влизат и пречукам. Не пречука. Какво ме пречука мене, бе? Нали имаше непецата вътре, как кулата ме целеше оттам. Тива ми е мощната нацепена кула. Добре, след малко трябва да спираме видеото. Прекрасно. Даже няма да завършим една битка, ще взема малко, защото спиричуът ми трябва. Не, даже знаеш какво? Life is fuck. Ние... Знам, да. Ще го... Преме ще го пуснем веднага. Няма да има смисъл. Защото ще се получат две отделни видеота, защо? В смисъл, да. Вау, още ли си там? Как оживят? Ба! Ама те ни взеха всичко, докато ние си губиме в този десен ъгъл, брате. Много си сбъркам. Това епизод ще се получи паси нещастно. Чек, бързо да ми помогнеш, бързо. Опитвам се. Добре, идвам, ставам супер бърз. Ей! Така, гледам си ултимейта. Влизаните НПЦ-та. Нещо ме цели кулата, нали? Добре, мамка му, лайк и сфък. Такова... Ние не сме стигнали до никъде, нали усещаш? Да бе, ама смисъл, трябва да съм малко по-отборни. Гледай, те всички направиха някакви работи, ние си седиме тук с НПЦ-тата, си говорим. Айде, влизай. Влизам. Бутам кулата. Охо, нашата приятелка. Тая па. Как ще студна, да, Какво правиш там, бе? Ей, чакай, че аз съм супер малко хел, брат. Чакай, ела да биеш миньони. Не мога, брат. Ела, аз ти заведа на първа. Окей, сек. Ти люби. Кой да... Fuck it. Тука, бързо, Мана. Ох май гад, аз съм една скапана плюнка, бате.
На, вземи си стул. Не, той ще ме убие, аз си тръгвам. Как ще ме бие, бе? Ма виж главата, аз съм на една... Какво да го гледам? Аз съм на една бана плюнка, ти чуваш ли си изобщо? Слунките и той гледа, той ще гледа. Виж ме бе, ти, чай Аре, малко. ела да го Е, бие. сега си взимам хелт. Аре, бе, бе. Аре, Не бе, брато, виж къв си бе. Аз си идвам, бе. Аре, виж, виж. Сега ще ме убият. Не, чакай, идвам да ти помагам. Убиха ме. Успях. Енга си тъпото. Да? Вау. Стамина! Да, човек, сега нямам никакъв шанс срещу това. Трябва да стане. Сега ще дойда при тебе. Къде си? Аре, Ми са че 20 секунди да се разпална. Иди, да. Само неки 20 секунди трябва да чакаш да се разпална. Стан. Но още 5 минутки, та е 4 минутки. Остава, още 9 секунди. О, супер, измъкнах се. 7, 6, 5. Ще си на това, защото ми трябва, покътам. Идвам безспокойно. Аз май ще съм днес, аз ще съм MVP-то тая вечер. Знам. Бързо, бързо, бързо. Идвам бе! Бързо, бързо. Виж, че се придвижвам към тебе. Чуй, постехте е супер малко. Биха те, бате. Аз не мога да стигна, в смисъл. Много си далеч. С какво да направя? Ей. Ще взема хилт от тия нещастници, въпреки че не ми трябва такъв. Ще взема минис. Ей. Лънч, какво? Ади си в център, идвам да те... Такова. Не те бъл, спокойно. Така да, нищо не съм казал. Това също убие. Не, ме убие, бе, ти. Какво ще ме убие? Какво викаш? Сега ще си путката матори на те. Айде, да помогна. Къде си, бе? Тук си избивам се. Да, сега виж не му вижда. Това ме много вижда. Не ме избиха, бе, като такова. Да, избега. Аз избягах. Аз къде стиснем. Знаеш какво? Такова, ще взема малко лъпове. Още малко ми трябва. Време се да се такова. И още колко време? 3 минути останаха, лате. Добре, в последните 30 секунди ще направя някакво аутро и до там. Пъши и някой ще стане. Отдясно. Спокойно, спокойно. Бързо, бързо, бързо. Добре, Отдясно. идваме. Спокойно, идвам. Добре ли си се още или те убиват? Нека в тук, бате. Няма да ми бягаш, бе, няма да ми бягаш, тук ще изям, бе, ес, бе. Ела, бе! Мамичката ме мръсна, сега ще ме изведат, нали? О, ще не това. Изядоха ме, фак, добре. О, чакай. Аз се бих. Ми брал, защото аз тя такова, аз те сиснах. Май не знам. Минай, си вземете ултимейт. Такова добре, аз още малко и приключвам. Станаха почти 14 минути. Получи се приятно видео като цяло, от страна на коментар. Па за това дали ще биеме, това е друг въпрос. Май не. Мисля, че... Моко е? Сигурно ще биеме, ние сме добрите. Какво смисли ви? Па да, остана на минута. Получи се добро видео от страна на коментар. От такова сравнение с миналото беше доста по-добре, ама... Да, не съм сувал толкова. Забелязахте сигурно. Да. Това ми е аутрото. Това е аутро. Убиха ли те? Не. Идвам. Да, ние ще продължим играта. След не знам колко време ще затворя това. Това ми беше, аз съм Фазето. Ще видим следващия клип. Чао, чао.